От злокобната дата на обесването на Васил Иванов Кунчев на 19 февруари 1873 година. Затова в този зимен ден сме тук, пред лика му, да се преклоним пред неговия титаничен пример и саможертва в името на българската свобода. Да влиза! Не ми беше работа да ги познавам. А те трябваше ли да те познават? Да, за да могат да се срещнат с мен, трябваше да ме знаят. Кои са с тебе? Вие! Искате да знаете кои са с мен? Да, това искаме да знаем! Кои са с тебе? Целият мой народ. Не го виждам! Аз го виждам! Твоя дълбока пропаст Сейд Паша. Питам ви, кой го хвърли там? Милият ми народ. Питаш ли? Питам! Тук ние питаме чапканина! Ние качваме и сваляме чапканите на въжето! Чуваш ли? Добре запомни това! А вие помнете, чапканите колкото мрат, повече стават. Ама мрат и работа ваша. Душманска работа, това вършите вие! За душманите душманска! За човечите човешка. Да мълчи! Знаете ли, правдата и лъжата спорили, ала свидетели нямало. Ей, това е и нашата. Ти ли си правдата, бе? Аз не съм лъжата. Ако загубя, губя само мене си. Художествената композиция "Разпитът на Левски" представи театралният състав на Първо средно училище Свети Седмочисленици с ръководител Иван Иванов. От признателните поколения цветя и венци поднасят кмет на община Търговище доктор Дарин Димитров, евродепутати от НПГ, областен управител на област Търговище Валери Симеон, Общински съвет Търговище, Окръжен съд Търговище, Областна дирекция на МВР Търговище, Регионална дирекция Пожарна безопасност